Здравейте отново с въпроси от нашата електронна поща. Иван Георгиев ни прехвърля към темата участие на американски отбори и пилоти в Формула 1. Можем ли да очакваме отново да се появят пилоти от Съединените щати, било то победители в Индикар, в Наскар? Жак Вилньов ли е единственият печелил и двете серии? Започвам отзад напред. Не, със сигурно Жак Вилньов не е единствения, който е печелил и двете серии. Емерсон Фитипалди, например, световни шампиони в Формула 1, шампиони в Индикар, карт сериите, както тогава се казваха. Найджел Менсел също, веднага след като спечели в Формула 1 през 1992 година, стана шампион и в американските серии. Марио Андрети по-назад във времето и така нататък, и така нататък. Като цяло, наистина връзката между Съединените щати и Формула 1 от гледна точка на чисто спортната страна на автомобилните състезания не е така пряка, както в миналото. В миналото участваха и отборите на Пенске, на Парнели в Формула 1. Пенске имат и победа с Джон Уотсън. Марио Андрети караше за Парнели през 75-та година. Самия Марио Андрети беше нещо като мост между двата свята. Световен шампион във Формула 1, победител в Индианаполис и така нататък, и така нататък. Но спорта е много различен вече в формата, който има в Съединените щати и в, не бих казал, Европа, в Формула 1, защото Формула 1 отдавна вече не е и напълно европейски спорт. Опитаха се и Red Bull, примерно, да направят така, че един Скот Спийд, една млада американска надежда, да пробие в Формула 1, за да стопят тази дистанция между двете серии, но не се получи. Много е трудно като цяло да бъде привлечена, например, голяма звезда от Америка в момента в Формула 1, защото първо те печелят достатъчно добре, второ американските серии са изключително наситени. Те си имат своята популярност. Пътуването до Европа, като Марио Андрети някога с Конкорд всяка седмица, даже в хода на един и същи състезателен уикенд да летиш от едно състезание на друго състезание, това вече е невъзможно. Плюс това е забранено от правилата. Няма как да те пуснат да участват, примерно, в дадено състезание, ако по-малко 24 часа преди това не си бил на мястото на провеждането му и така нататък. Тъй, че трудно е наистина да се върнем отново към тази интеграция между състезанията в Съединените щати и в Европа. Хаас е един нов проект, много интересен проект, който се развива според мен и доста добре. Даджин Хаас има много успешна състезателна програма в щатите, има си добро предприятие за подготовка на автомобилите за NASCAR, където се прави и голяма част всъщност от конструкцията на болида му, като CFD изследвания, например, или като аеродинамични проверки в Съединените щати, но отбора пак тъй или иначе е базиран в Великобритания. Самото шаси пък се прави в Италия от Далара, но той дава една представа за това как би могъл изобщо да се развива един отбор, било то американски или на която идея е друга държава, с модерните технологии във Формула 1. Просто обаче трябва да бъде в пряка връзка с някои от другите големи екипи в спорта, както е случая Хаас с Ферари. Хаас наистина правят стъпка по стъпка напред и мисля, че миналогодишното им представяне беше доста добро, макар че има състезания, в които просто се губят, но все пак е нужен и опит, нужни са данни, ако щете, които да се анализират, за да се подготви следващото състезание. Грожан беше доста колеблив в представянето си миналата година, така че сега мисля си, че Кевин Магнусен и Грожан като пилоти също една добра пилотска двойка, но трябва да бъде направена следващата стъпка, която е много трудна и която пък изисква и едни ресурси, едни пари, които, както казва Джин Хаас, са просто нечовешки големи за инвестиране, за да постигнеш някакъв следващ успех в формулата. А пък и самия Хаас, той не търси
как да кажа, чак толкова голяма популярност на своите металуреждащи машини, обработващи центри и така нататък в Съединените щати. Той търси глобално популяризиране на продукцията си и затова дойде в Формула 1, в успеха, който има, се крие именно в това, че той искаше така да направи отбора си, че да стане известен и в Европа. Основният му завод е в Белгия, за Европа, но участието във формулата е добро, но е твърде скъпо, а за да се качи примерно в следващата категория, той трябва да намери вече партньори, спонсори и така нататък. Така че това е тази тема, тя е много интересна, има много аспекти по нея. И аз честно казано не виждам обаче в така обозримо бъдеще американски пилот, който да видим в Европа. Алекс Роси, примерно, беше една добра перспектива, но не стана и неговото участие, което е жалко. Така че благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.